ключи за игрането и да видим Фентън, която вземе дална града. Какво ще ни покаже и каква музика е избрала. Много са важни в съчетанията на змия и така работата на хореографите. Няма как от състезателка много хубаво въртене на Великобритания, които са трета световна сила в гимнастиката, да няма хубава хореография. Обикновено на тези по-ръстови момичета с по-дълги крайници няма как да премятане обтегнато здравинта, много трудно упражнение. Няма как самата им акробатика да е на много така високо ниво, много, защото по-нисичките състезателки по-добре се справят с превъртанията, естествено. Това ще го видим и в днешния финал. За първа серия две свити превъртане назад. Иначе пък от друга страна ръстовите състезателки с така дълги крайници някакси много по-добре показват хореографските решения, обтегнато с 2 винта и половина. До тук много стабилна. Състезателката в известен степен е улеснена от музикалния съпровод. Това е отиграно много пъти в тренировки. И с завършване на музиката трябва да завършат и последните движения. Разминаването в това отношение се забеляза много ясно. Няма как или да завършиш съчетанието си, а музиката да продължи, или пък да завърши музиката и да ти остава още за доиграване. Да, просто това много ясно се вижда и струва скъпо на състезателките обикновено. Хубава техника, чисто изпълнение, точно въгъла на игралното поле. И да наблюдават нашите момичета, да видят с какви съчетания, които са абсолютно по техните възможности, се близят.